И здравейте, потребители на YouTube. В момента тези всички, които гледат, искам само да ви представя, че направих Агарио, български клан. Той, той представлява, в него се падат 10 имена. Съответно, вие като видите в някой сървър човек с едно от тези имена, вие вече сте тим с него. В описанието под клипа ще има как да получите тези 10 имена. Това ще става бързо и лесно. Искам само да кажа да разпространявате този клип, да може да достигне до всички българи, които играят Агарио и все нови, които ще играят тази игра. Споделяйте, разпространявайте, за да го гледат много повече хора. И това е общо взето. И сега ще ви покажа как да си запазите имената. Може и това вие да го знаете, но все пак аз да го кажа. Примерно съм ви пратил тези 10 имена и искате да си ги запазите в Notepad. И ето, копирате го там, откъдето съм ви го пратил и искате да си го поставите. Тези български имена не са с букви от клавиатурата, те са от сайтове, тъй като така е. И ето, натискате запиши и веднага ви дава грешка. Вие натискате отказ. Тук си го правите на Uncode Big Edition и натискате запиши. Да. Готово. Вие вече може да си слагате други имена. Може да си запазите всички имена. Това без проблем. Ето. Все пак аз да го кажа. И това е. Моля, разпространявайте клипа. Ето сега ще ви покажа как ще изглежда името на Агарио, нали, то ще ви е, на мен изглежда така. Ето така ще ви изглежда името перфектно. Клана се пише БГ, съответно за България. И това беше от мен. Довиждане.